Вие гледате продукция на студио DJ Gogo 4K, студио DJ Gogo 4K, не просто най-доброто, а непобедимото. Вие имате късмета, че работим за вас. Приятно гледане! Кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. До 12 искам да броите. До 12 искам да броите. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да